От кога го чакам този уикенд? Тук е Airbnb-то, само аз и ти. И Дидя. Уникат просто. Скуча тази камера, бе, човек. Чужд апартамент е, откъде да знам кой ще влезе. Може чистачка, може собственика да има резервен ключ. А пък Дахва вижда неща, които ние не. Само за по-сигурно. Добре, щом така ще си по-спокойна. Отивам до магазина само да взема едно вино, така че ти направо я следвай. A few moments later. Добре се как да почна. От първия ден, в който... Не. Това ли беше коляното? Чакай. Май беше другото. Добре. Така? Не. А така ли е правилното, бе? Как по-правилно да го направя? Какво е? Не, нищо, купих вино. Плачеш ли? Заради виното, скъпо беше просто. Чакай. Гледа ли ме? Не. Гледа ли ме? Лявото коляно е правилното. Значи знаеш въпроса. А ти знаеш отговора. Дахла, понякога знае преди теб.